хора, аз съм Найф на 18, с мен е Манула 4. Да ви здрасти. Кажи здрасти на YouTube. Здрасти! И, както видите, преместихме се. Мъча се да те ударя на F5, ще кажа. О, ес, ударих та! Да. Както нарекохме на клип, реших да се преместим, защото там беше някакво забутано малко такова. И просто ще правя клип, как още да правя къща, обаче се местих, работа глупости. Накрая лично ми хареса, защото беше един и половина вечерта, говорих като неадекватен, правих някакви тъпи работи. И накрая направих хамбар. Да, реших да правя къща и се получи като хамбар. И да, преместих се, което е добре. Да, там в епизода построих хамбара, съборих хамбара, преместих се и става много безсмислено, защото говорих като така, но само мълчах. И като кажа нещо и направо. Та, бяхме сменили версиите всъщност. Опа, да се направо. Бяхме сменили версиите, като се преместихме, решихме на 8.5 да сме, обаче нещо не ми хареса, май нещо не е готово, не знам. И FPS-а много падаше, дропваше. И после се смени всичко, но аз спомних най-важните работи, защото реших, че ще правим къща и много дърво бях събрал там. В смисъл, като реших, че съм местия и викам, събирам всичко, което ми трябва. И бях събрал на къщата, този е статен. Правя си камени работи, докато намеря. И ще правя на къща под земята. Не знам къде ще бъде. Не знам, обаче аз намерих новото място за шугаркин. Защото е точно до къщата. Ей тук на холмчето. И сега ще го разчистя. Да, я направи стълби, че забрави да направи стълби. Защо са не? Първо, ще го запомня. Аз ще си направя. Така че труша тук с каменна мутика да трошиш доста. Каменна... Вау! Нещо много забравя. Не трябва български. Лопата. Да знаеш, сега правя друго място за шугаркин. И тук ще ни бъде мината, защото е чудесно място за почване на мина. Защото е само капоста. Защото тъж мен. Ничего да мисля, че въпки не да знаеш. Това просто го е махнало гроб. О, ела да видиш, още се стои гробът на Диан. Значи тук беше... Пошли. Аз ще почна да майнвам. Само да оправя тук шкарки и могарки. Да, човек ще се правя хоми, до хома ми има такова мина. Яко? Има си мина. Защо не я разчистиш там да я направиш? Е доста голяма между. Сега ще дойдем да я експортна. Да, сега ще дойдем да я експортна. Ти беше най-доброто изказване. Не съм за експортване. Решавам, че няма да е къмната, може да я премисля. Къде си? Под земята. Ама къде под земята?
Загубих си легло, ще кажа. Легло, ман спис. Леглото от сега казвам, нищо не има. Ето го твоето. Чакай, твоето в тек ли е? Не, горе. Добре, видях къде си. What? Чакай, че това да там ще се побия това. Там вече съм го разпал. Не. Да бе, тук ще помогна да разшириш, после ще кажа там. Нямам тук. Само, чакай малко. Хубаво, това само го бутни, другото не го бавя. Добре, само да си вземам сега този човек. Вау! После трябва да вземем рано. Свинско! Защо ми ще се случи понякога си лагва и на едно СМТ? Не, защото не мога да ударя едно прасе вече 3 часа. Да, никак снимам тогава за изгледам един път, ама пак не са провалите, пак не къща работа. Добре. Да, аз вървя към водата, търся честовете и са точно зад мен. Нали, най-добрия съм. Чувам ли са добре? Я знам, аз леко тихо чувам. Хубаво сега. Сега са по-добре. Хубаво. Така. Копам. Гладен ли си? Не, имам 17 кваржури. Добре. Изпичам. Аз пък вече имам 3. Ами те ще бъде. Сега. Ще се взема. Ако може да дойдеш да хелпнеш. Добре. Сега само да се видя там нещо. И да донесеш още една кирка. Айрон ли? Също. Добре, защото имаме твърде много айрон кирки, пък аз реших да се направя с този кирка. Нищо. Нищо. Ами аз тогава бях събирал много айрон, че така се получи малко. Чакай, ще си взема и на себе си една. Да мога с нея да копам. Става вечер май. Да. Моето легло го няма. И къде? Не знам. Забравих къде го поставих. Нося ти леглото, да знаеш. Чакай. Аз ще го взе, сега ще го дам твоето. Ама моето някъде тук го... Някъде тук си оставих леглото и после изчезна. За какво тук си го оставя? Да, аз знам. Да спама високо. Легло, мац легло. Забрави, ще направя много. Имаш шугаркин. Че тук имаш ли вълна? Да. Аз събрах ви вълна. Добре. Чакай, всъщност. Не, но нямаме и Ален. Да убия ли една от овцете за едно? Да, отрепя. Няма, спокойно. Имаме едно вълна. Ей ти тя, направи ми легло. Ей ти твоето легло. Сега изпече ли ми се храна? Точка имам. Ей ти това. Благодаря за леглото. Значи пикех са. И да ходим по земята. Да, че я задем. Пак си виждам главата. Ви го правих без домината, защото ако там има чудовища. Само на мен ли са правидяли или спеше? Да, до тебе. Сложи го набързо. Вземи си леглото. Не ди ходи. Абе, ще се отвори. Аз тук само да го изтворна, защото намерих айрон. И ще мога да се направя. Да, там верно имаше айрон.
Защо не тук не е мина? Защото не ни е тук мината, виж. Виж И колко тук има айрон. Бътова задание. е изкопай го. Ще си имам айран работи скоро. Скоро, колкото е скоро. Ей, сега спокойно. И от тази страна има мина, даже тук още по-голяма. Ако искаш това да са ни мините, пък някъде друга да направиш холма. Не. Не. Ела да видиш тук. Сложи един торч тук. Добре, идвам. Ще намерих наоколо и айран. Ами, имам Плетник. 7 айрон. Боц. О, не! Букуци! Не! Зомби скелетън! Колко? И крипър. И крипър. Искам лука. Така. Догоре имаш един лък. Зомби зад тебе. Скелет пред мен. Зомби скелетън. Аз сега намерих още айран. Злато. Супер. Ама от зони. Почна! Не! Проклетник! Труша си айрана! Остави ма! Намира. Имам 19. Ето ти малко торчове да осветяваш поне. За тебе. Не! Тук май има такова спавнера зомбито. Ами те идват някъде от тук. Вече трето зомби идва от тук. Има много кол. Много айрон. Равинчето. 19 айрон имам. От 26. Букур, проклетник. Гръмна. Съм на едно сърце. Внимай. Чудесно. Нали спах, защо не ме респауна? Как да дойде сега при теб? Накъде беше тръгнал? Защо не ме респаунна в леглото? Това е единственият чит, който ще използвам. Сега се върни някъде назад. И насам бе Набери слава. Набери стон. И защо аз не бях минала тук? Защото аз съм много навътре. Редстоун има и тук. И тук е редстоун. Боже, И крипър. И уич. Къде? Зад мен. Въй. Има пойда, не? Я ще Чудесно. мога. И паднах в лава, чудесно. Въй. Най-големия кърък съм на света. Дай ми две такова. И пак ли ма спална там, където спах? Как ще спомня ти там? Трябва да си сетим да спомня ти там, где знам, някакви глупости направя. Ами не съм опна да си оцепна. Но се телепортна от тебе. Ма вече си Да, видях. И сега ще отидем. Пак зад тебе да знаеш. Долу. Къде беше дошъл ти? Къде бях? някакви диаманти няма Да, сега ако беше пак да съм метна в лавата. Това е ран торч. Сега сигурно айтемите са ми ги няма. Някъде ти ги няма. Сами ги няма. Мазурите. What? Равина. Сега сте сто човечеца. Ендърмен. Здрасти, приятел. Скелетън. Крипър. По-чудесно. Края на пътя. Мамо. Бубу, остай ма. Аз тръгнах да правя холма, аз тръгнах да маймам, да. Ще убия този скелетън с ръка. 20 кг, 20 грама трябва. Умри. Yes. Да, още скелетън и още работи. Ще аз не мога да се върна. Ще светна тук спаунпойнта за сега. Добре.
Сет. Добре, аз не мога да се сетна спаунпойнта. Чудесно. Спаунпойнт само пишеш. На кой неща спаунпойнт? Заедно. Добре, най-вече. Ще падне в лавата си от този. Ръж, падай в лавата. Да. На ръбът ще се задържиш. Къде живота? Да, аз намерих нова част на мината. Чудесно. Чудесно. Скелета не изчезна. Ай, падна в лавата. Ти му съвпада. О, супер сега. Защо си избързвам с изводите? С изводите. Но съм. Не. Добре, защо пак се набира? Добре, вече знам къде съм. Дай, крипър гърни, супер. Да, зомбито не е мъртво, чудесно. Ой, имам бекабълство. Съм на половин сърце. И цяла армия от зомбита ма гони. Човек, 4 зомбита ма гонят. И се намерих работа. Един крипър. Сайтемите ми гръмнаха, чудесно. Обичам го крипъра, 19 айрон, чуде на вятъра. Едно айрон взе. Ама той е и тука. Букуци. Убийте са взаимно. Ама ти ги айтеми си тука. То 19 айрон имаш тука, обаче един крипър гръмна точно като отидох. Ето ги. Айрона ли? Вече имаш 41 айрон. Къде? В мене. Хубаво, ние сега как да излизам от тук, Не знам, мама съм на 2000. Аз спомням пътя, ела след мен. Ето тук нагоре. Предполагам. И точките ми стръгнаха. Тук ли трябва да е това? Плайда. Да, тук е. Това сега се вземам. Тази ранкирката ми умря пред мен. Не! Знаеш, що не те спала, къде си спал? Защото ти махнахме делото. Той да. О, да. Време ще се мъча да взема един сворд. То ще ме удари. Какво? Сериозно. Лошо. И то много ми лагва. Колко време ще го вземам този сворд, бе. Колко айтами. Ето къде ми е отишъл меча, къде ми показва, че е бил меча. И се чудя, що не мога да го взема. Сега къде беше това? Запушвам вече входа, знаеш. Добре. Остави там 2 блокчета, тук ще се върна да купам. Може ли ми да дадеш айтана да се направи една работа, за да живея? Направи и още кирки, защото ще свършат. Не го закопая цялото, нали? Няма ли да се правим стаи? Тук отдолу? Ма не от другата страна, защото е такова, от другата страна е равен. Не от към мината ми, от другата. Добре. Я къде? Чакай. За къде говориш, че е равен? От тази страна. Тука? Да, ма иде да го купаш съм. Окей. Тук може да го направим там, където направи последната дупка, там да ни минат нещо, ако си. Помага. Да, точно така.
Сега ми даде ачимант, като сторишик сложено дърво. Да фък. Да фуцк. Я, тук е. Аз трябва да си метна някакво дърво и да направя крафтинг тейбъл. Вярваш ли ми, че сега ще си взема Getting Cold? О, да! Аз преди малко чепих дърво. Бум! И сега следващият ми е... Ще убим ли да е дракона в тази поредица? Да. Това е. Штанг. Сега ще направя. Бум. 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 И съм почти full iron set. Знаеш ли, че е нощ? И че предлагам да спиш? За кога аз съм турчидо. Да, аз съм никорен. Като съм full iron. Никой да не се доближава, докато не се направи IRL меч. На нормал ли е това? Да. Супер. Току беше на хард. До сега съм умирал 30 пъти. Как? Аз нощи като бях неадекватен, знаеш колко пъти умрях. Колко? Интересно. Имаш толкова 30. 100%. Детства. Сериозно. Стоях и гледах моба как му би. И не му правих нищо. И пукнах накрая. Виж отгоре. И аз искам да видя какво ще стане, ако ям моба. Няма да се доближавам обаче повече, да не ме уби. Защото не съм чак толкова с неадекватен. Аз нощи той беше много късно вече. Да, са я знам. Спала неадекватно. Я знам, обаче много често се дразня, като кажа нещо неправилно. Да, ясно. И никой не може да ме обясни защо. Така. Тук се често и ще трябва да слагаме. Казахте и от другата страна. То всъщност стои трябва трябва да от другата страна. някой ден ако ми отвори тази печка. Ама да знаеш, че тук за мен зато и го запушвам. Да знам, нещо ме изхвърля. Крашна ми. Влез пак. Да, труша шугарки не пада. Пак ще ми крашне. Половината лора от него виждавам. Натисни F3A. Ага. Всичко ми се ресетна, обаче пак не ми пада шугаркейна. Така да отворя сега печката. Да. Тесно, пак ще ми крашне. Палам от ворода. Най-после съм прави. Всичко е в мен, обаче пак не мога да отворя тази тъпа печка. Най-после. Отворих я. Колко киркел. Да, сега пръчките пак не са в мен. Един чест не ми стигна. Колко печки искаш? Както каза. Печки де. Колко искам? Колко кирка? 2. Да. Конеца с кранза. Да, някакъв скелетън набил, аз съм си крафтвал. Нещо отгоре падна при офисите.
Аях на теб. Сега тук. Как да го направим? Ще трябва още 4 айрон вътре. Ще направя малко торчове и пак ще вляза да майнвам. Ще взема малко дърво в себе си. Копаме. Така. Това ера няма го взем вече. Да ще дам ли едната кирка? Сега. Да. Ако другата оставам горе чисто. Да. Но само ли ще оставите? Да, знаеш, че съм ти я дал. Тебе. А сега ще изляза. Ще да майнвам. Още малко. Ох. Нещо само. FPS. Идем така да ще изглежда хубаво. Да, има торчове, пак ще спомнят буквите. Крипър зомби. Колко добра комбинация. Крипър гръмна 30 блока от мен. Тук ще трябва да взема на преди работи. Аз добре ли се чувам? Да. Абе, къв той е урод зад мене, бе? Така. Не, тук трябва с едно да ги... Почти си 2 айрон, които наберихме, останахме само с 4. Така. Така. Тук така после няма да е, но тук леглото ще е така. Тук ще има един букшелф. Така. Сега твой да сега ли справиш? Окей, аз после ще да си направя моите. Тук не знам какво ще има сега. Но 30. Няма фаниш, Мишко. Ябуби! Ха-ха! Защо взе хлада? Не те знам. Ето я водата, която ма садна. Сад може ли? Даже сега се мъчи да ма садни, пак да ма вкара в лавата. Спът няма да и се получи, защото му ся кофа. И зад мене идва крипър. И нали уж крипърите нищо не правиха в вода. Това стана. Ко да са прави? О, намерих болт. Супер. Ето така. Друго. Какво да направим? Да я знам. Сега ще ми трябва торч. Под водата лава. Добре. Интересно. Два пайка. Той ще изгори докато дойде до мен. Обаче не! Ще гръмне! Гръмна! Не, стига бе! Ще садна.
Аз съм най-големия кърк в Майнкрафт. Вече съдна. Не знам. Дори не мога да стъпя едно блокче. Добре, ще изтрия Майнкрафта накрая. Не мога да стъпя. Не слуша. Къде не си сложил нищо? Да мога да изляза от тук. Съм се спален по това на някъде другаде. Интересно. А къде ти е твоята стая? Това е моята стая. Значи... Добре. Интересно. Знаеш какво? Отказвам се да майнвам. Загубих 30 айрон волени. Играта иска да ме пробва. Като всеки път. Да. Като всяка игра. Само Heroes of the Storm до сега още не ме е трябвало. Да. Тъбата ще играем Heroes of the Storm, Мануа 4, Unragged на Океас. И може би Атанажи. Ако ще предат цибрикат някой лапен. То паделчи. Ще дойдох в стаята. Аз така му викам, че нещо се затворил. Не бе, аз ще заглушавам, защото майка ми само знае, че снимаме. Защото се прибра 30 айрани и 4 хубаво. Искам да... Я знам, искам да се метна в същата лава. Аз пак ли какво ще направя стаята или аз някъде друга? Не знам където искаш. Някъде насам стали да си направя пътя. Чакай, бъде са там. Моим така и от тук така нататък. Добре, може ли крика? Не мой. Едната е моята изхабената. Ще е добре, ако ми донесеш после малко първо. Но после не си. Искаш ли да го направя сега да ти дам? Да. Ама и не такова, не обработени ще ми трябват. Да бе, имам. 2 стака и 25. И химно надалече, бе. Да мъж чай да съм метна. Не, че ще надалече. Тя... Тук ще направим и други стаи, честрумове, меструмове, чатики. Да знаеш, че пред тебе има крипъри. Е там. Да, знам. Вой! Видя как се бъгна този крип. Виж го! Да. Аз до сега не го гледах, защото си мислиш, че само гледах. Виж там как се... Виж. Е там така. Чай, внимай да не мога да удариш само. Той крипър ще не мре. Не, стига, не дихай там. Падай! Не! Аз може после да направя един хамбар. Аз хем ми крашнах, хем саднах. Паднах. Аз ти казах да не го правиш. Аз съм тъп. И защо там ще сетно спам поет да му се наведи? Да знам. Си забрам да си... Сега ще го сетнем тук. Сет. Спам... без сет. Спам... Направя така. Сега ще видя, ако ми помогне да се стигна до айтемите. Така не е яко. Какво да направим? Не знам. Като някакво да правиш, ще лагам помогне. И ще е само да... Взем айтемите. Не, че някакво да правим. Има да разли. Не! Пак се сеща по-долу. Да. Няма да се предам, докато не се взема скапаните айтеми. Като с скапане, за кой ще ходиш за тях? Това са 2 айрон кирки, които са... което е 6 айрон.
как ме стреса. Мога ли тук да сложа още? Ей, тук. Чакай, дръпни се. И ти погледна да ръш. Знаеш какво е аз? Загубих си айран. Ето тук е за тя айран работи. Сега тук ще събера малко айран да си направя пак айран броня. И повече няма да ходя в най-покалната мина. Аз тук се изкачал там. И направо в стаята си отивам. Гадове. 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 Аре, гад, що не ме преследваш? Такъв слабин, само 5 айран. Какво са, бе? Такъв е живот. Една държава. Аз като... В криза, брат, в криза. И такова... Аз като и такова разбрахте точно какво ще твърдите. Аз тук къде? Ето. Ето, аз се качих вече. Аз се качих отгоре до водата. Това е какво? Ти си болен, що не мина от по-лесния път? Защото искам да взема айрана. Изкачвах на това сега. Още айран. Още айран. Трябва да ми заброня. Ох, Меч. Че изгоряха в лава. What? Защо? изобщо къде Кой ти? труши сандстоун? Аз? Еми, добре хора. Али гости е в мен, между другото. Ето защо. Слънце от костре. Май ще правя хамбара. Защо не е хамбар? Да, я знам. Горе нещо да има къщи така. Щом искаш нещо да има, искам да си направя къщата. Еми, направи сега горе. Или те я знам. В момента се чудя. Не съм ти казал да е задължително долу. Даже не съм ти казал да е долу. Човек, да я знам, ама си мисля някакво такова, както си аз съм в някаква такава смина, си някакво съмнувам, нали, когато преди да след някой игра, някакво Майнкрафт или някаква игра, си съмнувам за нея някакви неща, които вече по-късно след година-две се случват или нещо такова. Да я Си знам. медиум. Че как? Си ванга. Само дето не мога да кажа нещата без да спа. Без да Какъв ще станеш? Да я знам. Танцер. Ще съм гъткам задник някъде. Намерих си воду. Така. Да разчисти малко. Искам да взима последното айран, за да мога да се направя Това е така. работите. Аз колко бях направил? 8 на 10 или? Да. 26. 2, Добре, аз се връщам. 6, 7, 8. Страх ме пак да се израсят. По-добре да си изхабя букчетата и да се кача. И тук май така беше. Без да 1, умра. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Така. И последната бях свалял 3. Не те беше. Не. Бокчето беше така. Ще зачуя къде да ми полма. Градина или над земята. Над земята. Ами, всъщност, какво съм направил тук? 2, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Колко съм направил? Чай малко. 1, 2, 3, 4. Че пак точно там, къде ще разправя омаза. Нищо. Сега ще се направя. Нещо двете. Бе, чая забрех. Как го бях направил? Не знам, те помага. Сега ще си правя холма.
Може ли да ми дадеш леглото на людей? И той е долу. Кое двете е моето? Сета. Лично ми изглежда по-грозно. Чакай да се светна с това. 11 не стана. Добре, искам. Ай, спим. Какво? Спим. Чакам те. Айде. Готово. Сега къде да ми бариха? Едно, две, три, пет, шест. Колко равина? Това е равината, в който сега бяхме. Не по-вера. Някъде друга да има ли равно място? Не, тук. Чудесно. Тук може и да е конюшна. Ако стане. Като се намерим коне. Но то тук има. Някъде Къде? имаш. За някъде нататък. Защо че моята къща ще изисква много материали? Защото сигурно ще изисква много материал. Аз гледах от клипът на термито там, нали го знаеш? Да, знам. Той после това лежит, нали, играе Survival, неговата къща сега ще се мъча да направя. Ще много ме скиф. Ама с малко ще променя. Ето и основите. Сега ще се погледам. Нямам храна. Искам да е нужда да мога да се хилна. Готов ми е да толкова бързо да. Така. Сега направим отпреди. Три. Да. Добре, Опа. Лека обърквация. Така. Сега ще обаче на някакво много гадно, ако Джан се получи в дискусията. То вече не сме в дискусия. Да. Добре. Да. Той всъщност къде учи? Не го знам. Баба пак му се кара да решава задачи. И тази баба. Он един в 20 в колко му беше викал човек да решава да спомня. Само Иван Вечерта- Кирцов да стором. Да, 20 вечерта човек се събуди и му викат да решава задачи. Бах, чудата аз. Дори майка ми не е толкова. Ако майка ти гледа този клип, какво ще стане? Как ще го гледа? Аз ако и го пратя. Къде ще вземеш скайпа? Диан ще го има. Защо му е? Де да знам? Добре. За някакви особени причини. Вау, това изглежда яка си.
Блайнг, блайнг, шлайнг, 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 блайнг. Защо? Защо две излязаха? Шлайнг, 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 шлайнг. Шлайнг, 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 шлайнг. Чуй, заплеча на лабиринт. Да, работя с дърво, забравих да си взема брадва. Ами, с кирка ще го правиш. Добре, знаеш ли какво? Няма да правя тази къща, ще си правя моите две къщи. Той заприлича на лабиринт. То с пък я. Само да ти твърде малък лабиринт. Уоу. Да, ще правя брадва. Това е най-простата хамбарница, която някой може да измисли. Който ти може да стори хубаво като мене. Е, такива хамбарници ще прави. И сега има да си играя да чупя. И ще чупиш се. Един път се налага. Това знаеш колко често не ми харесват много неща, докато на други хора им харесват. За билдване много малко неща ми харесват, че си ги преправям. И поне 2 часа отнема, докато направя една стена. Понякога. Най-дълго е било 3 часа. Да, спомням се. Това беше някаква нова смет. В кой сервер бяхме тогава? Следен пак строяхте нещо и само... Не така. Не ми харесва. Бутате цяла къща. 2 къщи бяхте бутани. Чакай малко, аз съм много прецизен. Сега ще кажа... Всъщност, какво ще ти казвам? И после зарязахте там къщи и играхте после в някакъв друг сервер. И само да ги строят. Какво ма би, бе? Аз? Нещо ма стреля. Аз? Не че строиш. Нещо сериозно ма стреля. Да, аз съм хак и имам строях и имам да стрелям. Омага, бисла, аз съм безбучна. Да, аз при малко по същия начин е така реагирах, човек. Викам, някой ма стреля, ако остава. Да имаш храна? Не. Имаш. Да, чакай. 4, и аз имам вече 4. Тук как ти харесва повече? Яела. Виж, тия блокчета така да са. Или това да е така. Те има кейф повече. Мени. Какво? Мени. Много е грозно. Прилича на ухо. Не така, ще ям като кашкавал. Като сме на клип. Така. Опа, не така. Не ми харесва. Той ясно, ама хамбар. Той е повреден. Той е повреден. Трактора. Не може да излезе. Да ми взема сега пак да направя някакъв топлобилник. Че забава. Тъй сега. Какво ще да правя? Да. Искам крафтинг тейбъл. Защото тук нямам крафтинг тейбъл. Не, чакай, тия хамбари тук не трябва да са с ограда. Ясно. Много съм строил такива вирусчи.
Къде така ще го е тук? Абе, защо входа е тук, бе? Първо ще се самоубия. Дай Боже. Може ли така да всичко забравя? Искам го да потреба. Значи искаш да се самоубия, Теля? Не съм казал това. Само го намекна. Леко. Много малко. Ето е яко. Всъщност, чакай да се пасва горе-долу. Не мога да се представя. Да. Направя. Така. Ще го представя ли? Те, махи. Така. После ще осветим. Айде лягаме. Легло. Мат, спис. Пак ми изчезна горе. Не. Добре, хора, аз след малко ще дойда. Ей сега. И хора, нас пак не са вече. Точно. Ще гледате едно доста дълго видео. Ще заглуша, че майна ще съм. Близо един час. Доста е, знам. Но само да се намали все пак. Не мога да стоя бързо като другите. Добре, разбрах. Чувства преди малко. Така. Сега тук ще направим ферма. Хубаво. Готови сме. Къде така меч? Път бил само за някъде. С направим. Така. Кажи. Така. Потърсим. Да, цепим. Я да обработвам дърво. Не обработвам, че я обърках. Така. Дай 20. Да, може и друго да ми хрумне.
трябва да направим? Фенсове. Така. Ама ще стигна. Дали ще стигна? Ще стигна, приятели. Май няма стигна. Както и не се върна. По-друго. Да. 4 рана. 3 всъщност. Няма. Така. Имаш ли рана? Стига. Знаеш ли откъде мога да си взема каблстоун? Отгоре има много. Да, има необработено дърво. До нас няма такова. Нямаме вече. Забелязах. Имам само 16 от мен. Мене има 9. Я, че ти виждам ли къщата кефи за сега? Видях? Видях я. Не. Не, падна долу. Не, си забравяйте. Да. Още един крипър. Още един крипър. Ох, отровяха ма. Човек, умирам. Дисконект. Защо и аз не дисконектирах, когато бях в лавата? Сори. Трябваше. Трябва да се спасем. Ще довърша това, което Вича не довърши. Но, наполовина съм песен. Ако те даде с дърво, дали ще умреш? А, ние. С такова ще удара. Ще му порежеш. Да. Що пък да не. После ако искаш ако искаш да го направи един час в клип Heroes of the Storm, да спреш на пауза и да продължим с Heroes of the Storm. Той вече един час ми групи на глас. What? Да. Кога станаха един час? Много добре. Нямаме да я някъде. Аз имам една пажа, която ми давам. Събия за нея. Откъде се? За този епизод направихме доста. Чакай, ти на пауза ли го спря или след... Бях на пауза. Че сега не си? Окей. Преди малко като минахме за Еран, трябва да го върна. Сега нямаш да съм в картината и нямаш да купам. Ако беше наистина с мене и ми беше казал да внимавам да ми падна в лавата, да загубя 30 айвер. Защото той не се пъти разбира просто ако следваш. Не се пази, ако би колко час. Форал да има колкото си искаме, нали? Без край. Ето наистина си има без край, ама. Но той говорил да май не Да, то съм говорил. Да не мислиш, че е като земята. Да се въртим в кръг. И само гледаш някой да направи 30 клипчета, да тръгне от една точка и да се върне на същото място. По един час всеки клип. Иди нагоре. 30 часа и да се върне на същото място. И да разбере, че
Майнкрафт е земята. И да намериш градовете Шумен и Бургас. И да чакате. И да изби всичките. Още една еран да направи. Ох, че на мен малко сега ми се цъква Херос. Ама не играем се Майнкрафт. Или ми бъляга чънковете, или само аз виждам бобчета във въздуха. Кой? Те мела. Ще направя снимка да има. Хечо! Хайо! Нинджа! Ко? Три бокчета дърт във въздуха, кол във въздуха, заедно с търчи кабелстон. Не са чънковете. Намерих по-яко равно място. С мина. Колко мини намерих? Има и още. Такова някаква висока планина. Овси. Кръви. Искам тук да отида. Искам да го видя отгоре. Чакай малко. Ще кажа, че аз съм много лош. Не знам, аз трябва да се връщам и сега. Идвам. Ото не спомня, трябва да отим там. Зомбите да фармим малко, морко да се фармим. Ама то има ли спаване? Да, аз имам спомня за първите въпки. На старото си място, къде ще кажеш? Око, бутчетата ми свършиха. И последната паржава е изядена. Чакай, че ябълката помисля за експириенс и зачудя защо има експириенс на дървото. Лягай, аз съм близко до къщите. Няма ли да лягаш? Що не мога да те ударя? Ой, то бриджа. И пак съм тук. Вътре. Добре, защо не мога да те отсиля с тази снежа? Опа. Не бе, влизам в тебе. И стоя на едно място. Да видиш. Ще удари тебе. Връща се към тебе. Връща се към тебе. Мелотка да свършим какво? Да. Дай първо да спи. Да. Зомби! Букук. Има монстър да забушим. Малко гръмна тук крипър, после ще си го запълня. Лягай, Букук. Антай легнах. Лягай, бе! Какви монстъри? Не мога да те убият. Няма монстъри. Айде, идвам да свършим клипа. Абе, я не се крипът покриваме. Къде слизаш горе, ще го свършим. Доста работи направихме като този клип. Има зомби зад нас. Най-върхни глупости. Ай, свършим. Добре. И аз бях 15/8/16. Това беше Манова 4. Ако ви е харесал клипа,
Дайте лайк. Убийте! Ай, чао.